тук съм, за да кажа много ясно и категорично, че изнесената в последните дни в различни електронни медии информация за 5-валентната ваксина Пентаксим, част от задължителния имунационен календар на новородените и на българските деца, че тя не отговаря на някакви критерии, че някой щял да я забранява, прокуратурата щяла да я спира от употреба, е категорична лъжа. Гарантирам на българските родители, на майките и бащите на децата, каквото имам и аз, че ваксината Пентаксим отговаря на всички изисквания, нужни за това да бъде използвана територията на България и Европейския съюз. Още повече, че и ваксината Пентаксим е тази, която се използва в най-много европейски държави. Точка нофред. Гарантирам това нещо на всички български родители. Мръсната война на икономически интереси може да засяга мене, може да ме влачат наляво-надясно, може да ме проверяват, може да ми пращат служби, може да ми искат оставката, могат да искат нещо от правителството. Това не може да засяга спокойствието, майчински инстинкт на хората за децата. Това вече преминава границата не просто на политическото, на човешкото. Още веднъж. Ваксината Пентаксим, част от задължителния имунизационен календар на България, отговаря на всички изисквания, е прилагана и ще продължи да бъде прилагана, както е прилагана и в предишните години. Всичко останало е лъжа и аз гарантирам това нещо на българските родители, които имат деца, които са вакцинирани и предстои да бъдат вакцинирани. Моля за вашите въпроси. Приемам всякакви въпроси за процедурата, за начина, на по който сме осъществили взаимното дарение. Тук упражнявайте се върху мен, върху начина, по който в бързината да осигурим имунизационния календар сме го направили. Приемам всякакви упреци и мога да дам всякакви отговори. Причината днес да съм пред вас е да гарантирам за абсолютната безопасност, качество и сертификати на ваксините, с които българските деца по имунизационния календар се имунизират. Проверката на прокуратурата, това не е разследване срещу Министерството, първо да кажа, и се надявам, говорих с прокуратурата тази сутрин, те ще направят съответното изявление в тази връзка също в рамките на деня. Прокуратурата направи тази проверка, тя през цялото време била съвместна с Министерството. Заедно сме правили, за да удостоверим така, по различни анонимни или неанонимни сигнали за това, че това не е така. Тя беше съсредоточена върху другата ваксина. Много добре знаете, че има друга ваксина против хепатит, която стои на склад при евентуална бежанска криза, природно бедствие или нещо такова. Ваксините от задължителния имунизационен календар не са предмет на това нещо. Те са абсолютно сертифицирани и те са ваксините, които се прилагат в целия Европейски съюз. Okay? А иначе за процедурите, това е съвсем различен разговор, мога да обоснова всяка една процедура, но искам днес да гарантирам на българските майки, бащи, лекарите много добре знаят това, че тази ваксина е абсолютно безопасна и гарантира здравето и живота на децата. Благодаря. Господин Москов, момент само. Как си обяснявате безпрецедентното спиране на предаването на Валя Ахчиева? Вие имате ли пръст в него? И какво установи прокуратурата? Реално забранени ли са тези ваксини? Говорим за Пентаксим и... Как си обяснявате безпрецедентното спиране на предаването на госпожа Ахчиева? Нямам абсолютно никакво отношение нито към започването, нито към спирането на предаването на госпожа Ахчиева. Вменявате ми първо неща, които никога не са ме интересували, второ сили, които не притежавам. А втория ви въпрос? Забранени ли са ваксините реално, защото такава информация... По никакъв начин. Ваксината Пентаксим не може и няма как да бъде забранена, защото тя е ваксината, която се използва в Европейския съюз. Другата ваксина, противохепатитна, Еловакс, тя никога не е била част или насочена към това да бъде прилагана на български деца от имунизационния календар. Ние имаме противохепатитна ваксина, явила се на търг фирма в България и тя се прилага. Тази ваксина стои на склад. Вие бяхте поканени, не знам, повечето телевизии да я видите, да я преброите, тя всичката е там. Това е резерв на държавата за бедствие, за бежанска криза, свързана с възможно осложнение противоепидемиологична обстановка, което се потвърждава и от данните на Междуведомствената комисия, че такива рискове продължават да съществуват във връзка с бежанската вълна. Okay? А наистина нямам никакво отношение нито към началото, нито към спирането, на което и да ви го предавам. Благодаря ви.